Чухме изложението на господин Бойчев. Сега има думата предварително към рецензенти. Подавам думата на рецензент Цанев. Да, разбира се, слушайте. Аз благодаря за това, че ме поканихте като офицер на поне. Да се виждам. Гледам само да се гледа сега. Предварителна рецензия на дисертационен труд за образователна и научна степен доктор по научна специалност. Имам въпрос. 0825. Да. Темата е новата, която беше предложена, но мисля, че не е проблем, ако се остане старата. Това са без друга процедура. Обща характеристика на дисертационния труд. Дисертационният труд съдържа 5 глави в обем от 110 страници, литературна справка и едно приложение в обем от 9 страници. Първата глава има въвеждащ и обзорен характер. В нея са анализирани факторите, влияещи върху ресурса за развитие на кабелните телевизионни мрежи. Литературният обзор и приложения списък на използваната литература свидетелстват за добрата осведоменост на автора по изследвания проблем. В тази глава са обосновани предложените в последствие методи за подобряване на качеството на телевизионните сигнали. В края на главата са формулирани задачите, които дисертанта решава в своя труд. Във втората глава е разработен математически модел на нелинейните процеси в кабелните усилатели и са предложени два метода за оценяване на степента на нелинейност посредством площна нелинейност и е направена съпоставка на тяхната точност. Направени са изводи върху решените в тази част задачи и получените резултати. В третата глава са разработени математически модели на елементи, изграждащи състава на кабелна телевизионна мрежа и на тяхна база е синтезиран общ математически модел на коаксиален кабелен участък от телевизионна мрежа. Четвърта глава е посветена на разработването на методи за филтриране на интермодулационните продукти с помощта на гребенчат филтър и чрез нелинейна филтрация. В пета глава е предложен метод за кодиране на телевизионния сигнал, позволяващ разширяването на ресурса за развитие на кабелна телевизионна мрежа. Отбелязвам, че в дисертационния труд липсва обобщаващо заключение и това създава известно впечатление за незавършеност. Липсата на описание на съдържанието на труда подсилва това впечатление. Очаквам дисертанта да изясни пред почитаемия академичен съвет дали счита, че труда е завършен и че поставените цели са постигнати. Актуалността на третираната от дисертанта проблематика не предизвиква съмнение предвид експанзията на кабелните телевизионни мрежи и на тенденцията към увеличаване на броя на телевизионните канали през последните години. В този контекст усилията, насочени към разширяване на ресурса за развитие на абонатната разпределителна мрежа,